Печка за Диана, за братовчета Боби, за жена му Деси, за Чес, извинявам се, моя грешка, за Леля Нетка Чичо Гоншо. Поздрави специално за всички присъстващи гости, за своят син Дико, за наследника на империята. Айде штрай. Да. Ами аз така. Ами в повечето случаи сме така, брат. Защото сме много на работа. Знам. Карам си БМВ-то, ама от време на време. Повечето го мия и го завивам. Tenela mo ne mo pral, a ide oni ki te gina bela no ne, a mane prane skem. Aje. Oh. Karam si bebe to. Oh. Adega. Oh. От време на време повечето го мивам и го завивам и го лъскам и го завивам, защото го обичам по-малко от жената или повече. По-малко от жената, повече жената. Това е признание, признание. Повече и тебе обича да знаеш. О! Повече обичам жената, после колата. После е колата на второ място, е колата. О! Ама ще си взема отпуска да си покарам колата, че ми писна да седи в гаража, да седи в гаража. Моето БМВ, моята машина, капа бара по червен бряг, капа бара вли, еди ко скоро чаво, еди ко скоро чаво. Аре, бачу! Жена за жена, кола за кола, ключ за ключ. А? Ама ти ще биеш, аз знам. О! Може и кола за кола. Хай! Ключ за ключ. Може и по 5000 евро. Нямате проблеми. Але-ле-ле-ле-ле-ле. И пас. Чисти, че правим репетиции с тебе. Чисти, да.